8 за теб, теше и си. Веднага взех буста и... Ей, тука, тука гадното е, че това е дед матч. Това е голям шнур. Аааа! Не го видях! Е, ба се прецка. Аааа, това се сещам кое? Там където ти образува линии, нали? Е, не, тромбони се образуват, айде монстър умря. What the fuck, монстър мина през... А, добре, явно е бъгнало. Чай са. Това е дед матч обаче. Тука не ти се намаляват животите, а трябва да убиваш, за да печелиш. Може ли аз? Това ми е интересно. То на всеки му е интересно, ама... А той монстъра помага, той монстъра се убива в мен. Не бе монстъра, не така. Игра половината, аз половината, ти става ли? Той е на 10 минути. Е, монстъра, не така бе! Не чак толкова много. Защото няма да е интересно. Лов за теб, Тошко, и за теб, Фари. Така няма да е интересно. Остави малко да е трудничко. Стига, изключвам микрофона по педалетка. Тихо става. Васко, педалетката. Пеперудата. Васко, пеперудата. Чуваш ли ме? Пеперуда. Тихо става. Пеперудата. Без дъм. Ей, в собственото ли съм? Не, в неговото как? На крадеца. Не съм толкова ретардна, че в собственото си да се бутна. Не знаех, че има буст. Ама аз пак съм на първото място, да. Не знам Делфинатор. Делфинатор, що за име? Като Виктонатор. Що за име? Е! По-смислено е. Не знам, поне според мен. Shadow Hex, що за име? Shut up! Уху! Крадец, ах ти гадино мръсна. Спайки! Их, за малко да те прецакам. Опа! Дали за малко? Умря. Е, ама се самоуби. Това не ми го дава като убийство по този начин. Когато се баваш някой в това. Гери да не се бавам, нещо друго. Не. Мерси. Ти не можеш, няма с какво. Ей! А, той надолу ли може да се слиза? Holy fuck, не знаех. Holy fuck. Тук стара е много на мен да ми запушат пътя. Shit. Е, гледай са. Много е кофти! Е, как минава през това? Е, що за измама е това? Леле, наистина той как така мина? Каква е тази измама? Ужас! Побих го! Айде, заради веси ще помагам. Ето, виждеш, дай сега като умреш съм сам аз. Да. Като умреш? С кое? С тия. Да, с кое се кара. С това се пуска кабус, аз ще го пускам. Съседто, давай. Ама, гледай къде вървиш! Ама чакай малко, стой са! И за да завивам всичко точно, нали? Ти ми движи това. Ма монстъра не ще... Трябваше да умреш. Зара... Какво правиш? Монстъре! Поддържай сам, поддържай! Не афидвай като ретард, просто я поддържай. Какво да прави? Да те фидва. Какво значи това? Да те храни с убийства. Чакай, чакай. Ти се самоубиеш. Стига не, стига не, стига! Какво му правиш, какво причиняваш? Добре, игра за първи път, стига! Ама, дори брат ми не беше толкова се, когато игра за първи път. Ама аз съм момиче! Нали уж казвате, че няма значение дали си момиче или момче? Е, аз не съм казал такова нещо, има значение за игрите. Добре, че сега завивам и не иска да завие, например. Аз при да даваш газ. Ти какво искаш да завие точно за една секунда ли? Знаеш, че... Хем даваш газ! Стига, ще се хвърлиш натам. Добре, малко го посхвана. Стой сега, по-бавно, дай сега газ. Това е монстъра. Монстър! Повече не съм ти приятелка. Спокойно. Първи си, за сега. Как така? Ама аз съм момиче. Да, първа си. Е, тука немаше как вече. Много гадно ме... Усещам напрежение. Няма напрежение, всичко е нормално, спокойно. Леко са. Леко, внимай къде ходиш. Дави надясно, надясно. Вземи буст. Е, няма как да го вземеш тука. Има обаче, ще ти е трудно. Не, не, не рискувай. Давай наляво и газ, наляво и газ. А така. Не виждам къде съм.
Стой са, виждаш, виждаш. Бавно, бавно. Налаво. Да, напред, натам. Добре, сета, сета. А, what the fuck? Добре, тук ти върза, че не умря. Внимавай, внимавай! Така, сега. Това е господин крадец. Ще се опитат обие... Наляво! Спри да даваш гаси наляво, така. Напред са. А в собствено ти мога ли да умра? Можеш, много ясно. Не виждам! Чакай, аз просто гледам. Добре, взе буст. Стой са. Дай газ, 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 газ! Спирачка е наляво. Там някой ще умре са от тия. Не знам кой. Внимавай, пази се. Добре, уби монстъра. Стой! Само уби се. Е, нищо де. Убих ли монстъра? Не знам дали го уби или... Да, пише Obliterated нещо. Стой са. Газ, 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 бързо! Ама как бързо? Не, нали не мога да минавам през това? Докато си така имаш протекшън на началото. Смисъл? Еми е, мигаш. Е, не знаех. Ти не ли гледаш като играя? Е, това ти е проблем, че не ме гледаш. Е, така ще умреш! Не знам как оцеля. Стой са. Дай надясно, надясно рязко. Е, то съм бил без буст. Добре, убихме крадеца. Монстъра се самоуби. Стой са, по-бавно тук, по-бавно стига. Наляво. Дай пак наляво. Наляво! Стигате! Наляво, наляво! Еми, не видя ли, че идва от там? Аз гледам картата. Той бай, мадъфакър! Пархекс! Мерси за ресъма, бро! Също, защо? Защо е ти ресъм? Защо си от друг акаунт? Ти не беше ли сато сега? Не, нещо чата не може да го четем. Еми, аз ти помагам. Не помагам, аз сама няма да се спра. Беше? Той се бутна в мен. Тебе. Стой са. Стой, надясно, надясно, наляво. Ето къс то. Минай на така. Ама. Трябва да свикваш, гледай картата долу, в ляво. Не мога толкова неща да гледам наведнъж. Добре, те се сблъскаха и ние убихме монстъра, по който е сблъсък. Стой се, давай, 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 давай. Той ще пусне. Добре, уби го. Брат, че ти пуснах буста и не ще да ни убие. Така, той ще само убие. 20 кила. Ами горе, долу, добре се справяме. Не, чак толкова. Добре, давай натам, натам, като виждаш, че не може натам, натам, продължаваш. Наляво. Тук сега ще умрем. Ти се уби. Не се съм уби, по-добре умири в другите, защото така не взима от нашите килове. По-добре му дай, отколкото да ни вземе. Той ще умре от нас. Не виждам! Не можеш ли да прецениш на къде се движиш? Грам преценка, нямаш за такива неща. Внимавай, внимавай, той ще... Стой, стой, стой! Нищо, добре! Като за първи път ти е добре! Нали бях много зле? Е, смисъл... 10 годишен ми брат се справя по-добре, ама... Той играе от повече време. Той на 10 години играе повече време. Давай, давай, ясно. Е, хули много, ще не иска ме разби направо. Ще виж. Някой не разбира от никакъв базик. Несериозно. Една минута имаш. За кое? До края. Пази се! Не имаше какво да правя. Може да дадеш газ, ама ти не гледаш картата. Спокойно, няма как да ни бият. 25 убийства сме. Добре, внимавай. Моля ти се, надясно. Как? Е, затова ти трябва да си държиш и миската и коя турата. А не, се натърка. Как изобщо успяваш да играеш с дясната ръка, да фак? Удобно ли ти е? Ами аз съм десничар. Ами аз съм десничар, обаче играя с лявата ръка. В смисъл... Защото си левак. Първо, че се казва левичар. Левак. Ама аз имам предвид левак, а не левичар. Отплащате се съдбата. Сад. Трябва да вземеш GTA и да веси. Аз не мога да и намеря акаунт за секунди. В смисъл, аз ще дам. И GG, спечелихме.
Добре, че съм аз.